винаги съм искал да участвам в сериал, който е с някакви свръхестествени неща. Трябваше да ме дават в една ледено студена вана и аз не можех да си поема въздух и те викат, мале, колко добре играе това момиче. Много добре се справя, става роля. Ти ще да, сам умрех. Към край до тук беше, поне да изкарам добър кадър от това. Тък му ги напада, тя дава газ и го блъска с колата. А какво блъснахте реално? Него. Сложихте да блъснете, не. Буквално го блъснахме него. Наистина кървава луна, като излезне, изобщо не очаквах такъв успех. То си просто беше някакси бум. Какво се нови на това, братле? Защото аз знам какво е да се направи сериал, знам колко хора изисква, не знам ти знаеш ли с какво се захващаш. Ами не, това си ми беше първият такъв проект. Винаги съм искал да участвам в сериал, който е с някакви свръхестествени неща. Да, пращал съм се хиляда пъти, много се хефа, никога не ми звънат от този път. И викам... Ти е по-от Дисни, аре малко. Ма да бе, от 12 годишен... Ти стана, ти си по-висок вече, ти не мота фанс, какъв да. Скрана. Нищо са в Netflix. А така, имаме връзка, ще ти дам. Башар Рахал. Башар Рахал. Много добра връзка. Да, каза, че не плащат добре. Но се да. Нищо. И като цяло, Кървава луна започна като една идея да снимам 4 видеа до Хелоуин на различна страшна тематика, като първото да е с въркулаци. Да. Обаче аз почнах да си развивам някакви хипотези. В първи епизод трябва да стане това, трябва да отидат в гората, да видят Деди какво си. Да. Девика, чакай малко ти това, в колко минути искаш да го разкажеш? Аз викаме в 12. Това са си поне няколко епизода. И аз викам, окей, точно с Ива, двамата, да. Нали, седнахме. И го написахте. Да, и вика, да, написахме сценария. В този момент, нали, беше там и Йоан, и нашия оператор Жеков. Чакай малко, само те питам за Йоан. Да. Той е играл ли е на Герена футбол? Мисля, че е бил футболист, да. Казах ти. Аз съм го виждал това момче на Герена. Да. Ма без очила. Е, ние му ги сложихме специално. Добре, окей. Окей, разкажи. И да. вие пишете от това нещо? Да, бяхме реално тримата, които трябваше да участваме точно в това първото страшно видео. Mm-hmm. Извикахме нашия оператор Жеков, да. Нали, който щеше да ни помогне тогава и той напълно на приятелски начала, нито нали, ни взе пари за нищо точно тогава. Точно тогава, сега зима, Жеков. Жеков, моля те. Малко стеги се. Да, и заснехме първи епизод, пуснахме го. Хората много-много го харесаха, събрах останалите си приятели тогава, нали, от TikTok и тук там, който му се участва. Е да, то тук само копале в тази сцена, само в тази сцена, в TikTok имате 2 милиона последователи. Е, два, не, ама един. Ама един и нещо. Един го добра, го достигаме. Да, моите приятели. Не, моите приятели, тук по 1 милион последователи. Да, и бяхме забелязали, че хората много се радват, когато снимаме общи тиктоци. Викаме, да. Ако снимаме общ сериал, може па също да им допадне. Да, но това е много... Браво, да. Браво. И беше си изключително трудно. Аз съм ги монтирал всичките епизоди. Кажи бе. Да, изобщо не знаех с какво се захващам, понеже другите видеа, колкото и да са сложни, нали, пак са си предизвикателства и така нататък, докато тук трябваше да се науча звук. На звук, нали, много хора ме хранеха в началото от звуковите ти ефекти са много силни, музиката ти еди какво си, да. Цветовете ти не са хубави. А... Нали, всичко се учиш лека по лека и те го третират все едно, това е примерно някаква кинопродукция. Да, Netflix, те буквално ни спънаха на кръст, особено след втория там епизод или третия, когато имаше една сцена с целувка, която беше върха на скандала тогава. Верно. Как може тия двамата така да се натискат и то да. За аматьорска продукция. Пък и момичето тогава беше сгодено. Е, беле, да. Няма нищо. Ама не, той знаеше, нали, че ние снимаме тия неща. Нали, то нямаше никаква драма между нас, обаче хората направо не така разпънаха ни на кръста, да. Колко е аматьорско, как тук еди кой си не си изиграл ролята като хората. А ти... Ние сме, чакайте малко, ние сега започваме, не знам къде се намираме. Да. Те са очаквали, брат, кино, истинско да, кино. Да, наистина кино. И да, и така започна Кървава луна. Наистина получи доста внимание там по списания, по вестници, всичките супер много се радваха. В този момент имаше, примерно, някои хора, които съм ходил, нали, на среща с тях да им говоря за проекти и така нататък. Това ще я те питам. Като захвана с това и трябваше ти да го монтираш, да го правиш, ти осъзнаваш ли с какво занимаваш? Как трябва да се финансира това? Ами, от собствения джоб ние се базикахме, че Кървава луна първи сезон е сниман на една дъвка с косъм и 3 кафета. И общо взето е така. Всичко беше на приятелски начала, да. Нали, и снимането, и как ти казах, и правих аз обработката, всички си участваха безвъзмезно, просто заради идеята, че правим нещо, което хората се радват и ги кефи. Яко.
Да, и така започна всичкото. И нали, така, имаше хора, които преди това съм ходил нали, на среща с тях да им предлагам разни проекти, да. Нали, да си колаборираме. И те казаха, че ютуберите не стават за нищо, едва ли не. И после, след и като пуснахме Кървава луна, изведнъж ми, ао, Дени, здрасти, записал ли си ми номера? Да, веднага. Да, аз викам, да, няма проблем. Знаеш какво? Е добре да е, дадено сега вече наистина изглежда като кино втория сезон. Да, тогава вече си имахме спонсор, беше Никал Фонд. Значи някой се, все пак, някой се закачил. Да, тогава вече след като видяха метриките точно, audience retention и до каква голяма аудитория стигат, нали, вече си имаше така професионален екип, вече имахме повече локации. Макар че... Как събра този екип? Ето, това е сложното. В смисъл, ти знаеш ли, че трябват всичките тия хора? Имаше ли един човек, който дойде и каже, виж какво? А тук ни трябва това. Ами трябва малко... такава камера, остави камерата. За камерата трябва фокусник. Знаеш ли, че изобщо на камерата има отделен човек, който занимава с фокус? Съвсем друг човек. Общи знания. Примерно Ива знае нещо. Аз съм научил тук, снимал съм една песен, знам, че трябва да има... Човек да държи фокуса. Една друга приятелка, Яница, пък тък му завършваше филм продъкшн в Англия и тя е като, къде ти еди, какво си? Аз викам, ето, да, ето това имам предвид. Да, да дойде някой, Любо Цанов, примерно, да. И да дойде и да каже, са, къде ти е на тебе тук асистент режисьора? Да, и примерно... Значи? Да, той не така ще го мисли. О, да, сцена е много смешна. Двете не очакваха, че ще ги наплюя. Верно. И аз ги центрирах. Ти бам! Да, защото в един момент се оказа, че екипа, колко е екипа на това нещо? Какъв брой са хората? Е, тук бяхме 20-30 човека вече. Ето, вече е продукция, брат. Да, вече бяхме солидна. Макар, че липсва чара на първи сезон, в който всичко изглеждаше така много по-приятелски. Имаше някакъв по-различен вайб. Тук изведнъж го обърнахме повече на хорър, на секс сцени. И да, има разлика. Е, малко по-комерциално. Да. Ема то е така, така стоят нещата, да му се не знае. Винаги в един момент отиват на там работата. Добре, да, това момиче и ти, като вие не сте, вие знаехте ли как се пише сценарий? Как изглежда самия шиит? Аз съм виждал сценарий, защото не ти казвам, че се занимавам и си го уча. Обаче някак си не ми се занимаваше да търса шрифта, да ги пиша точно по този специфичен начин и си отворих един Word документ и почнах да си го пиша. Мария, две точки, как си? Това отнема много време. Да, така е. Това отнема много. А ние тогава първи сезон, понеже нали, не очаквахме, че той изобщо ще се развие до 4 епизода. Нали? И примерно снимаме го в понеделник, вторник, част от сряда, аз четвъртък го монтирам или петък в последния момент, после събота сядаме, пишеме втори епизод, понеделник почваме, никой няма майко. Сценария. Да. Всички ме тарашат са като, айде пращай вече, аз съм като, да, само довършвам тук едно изречение и ви го пускам. Абе, не си знял с какво се захващаш. Не, със сигурност. Обаче добре стана. Да, тук, добре стана. Тук е готино. Имам един момент от... втори сезон, който го помня за цял живот. Точно е във фабрика го снимахме. Трябваше да ме дават в една ледено студена вана. Защото бяхме забравили да им кажем да пуснат топлата вода там, поне бойлер или нещо от този сорт. И те викат, няма топла вода. Аз викам, супер, а навънка е зима минус 5-6 градуса, 7. Ама ти ще го издържа сега тук за сцената. Да, и те всички седят, някой такова ме гледат. И викат, ти нали знаеш, сега като те ударат в студената вода, ще си изкараш въздух. Аз викам, колко пъде е това? Много. И сме взели едно момиче, ма тя ми стига буквално е тук до кръста. Ма тя стига, трябва да ме до кръста. Ти си, колко си висок? 1,88. Ето, това е балан, същата работа. Дълго очи такива. И тя като ме натисна човек във водата. Да. И аз не можех да си поема въздух и те викат, мале, колко добре играе това момиче. Много добре се справя, става роля. Аз го... Ти ще се умрех. Да, викам край до тук беше, поне да изкарам добър кадър от това. Да го има. Па кой ще го монтира? Няма да си ти ден, но някой друг. Да. И аз в един момент просто бих един лакът. Тя мах се вече. А тя си мисли, а тя понеже актриса. И тя го приема лакът, че трябва да натисна още повече. И вече в последния момент нещо видя, че ми става и леко така ме отпусна. Аз само издам и скъл... Не, така се диското по-малко ми ще затоема. Брат, знаеш, при малко те чух, че казваш за първия сезон. Колко искаш да, как искаш да го побереш това нещо, в колко време? Искаш ти си казал 12 минути. Що си казал 12 минути? Мен това, което ме дразни... Кажи да. Не очаквах, че ще се развие идеята. Примерно, аз имах идея за сериал, нали, да речем, който е за въркулации, за вампири, за всякакви свърхестествени неща. Влечат тия работи. Да, много ги обичам. И просто ми се бе дадена такава възможност и сам си я създадох, която нали, да разгърна цялостната идея. Защо 12 минути? Това ми е въпрос. Защо 12 минути? Еми, защото предишните видеа ми бяха по 12 минути. А.
нямаш... и си гледах алгоритъм. Да, това ще я кажа, да, по алгоритъм. Да. Да. Но защо уеб сериалите не са по 40 минути? Еми, според мен има как да станат по 40 минути, понеже на мен всички нон-стоп ми пишат, прави епизодите по-дълги, въпреки че си губиш част от, нали, audience retention, защото по телевизията те ти го пускат и ти искаш, не искаш, трябва да го гледаш, докато нали, почне нещо друго. Докато тук всеки може да скипва части, ако нещо му е скучно да превърта. Примерно аз в Netflix, като гледам филм, ако почне нещо романтично или почва да ми дотяга, я само така го скипвам. Аре, примерно изгледах 3 едночасови епизоди за 1 час. Ти си ги прелистил. Да, само така горе да видя какво се случва накрая и следващия епизод. И хората правят абсолютно същото в YouTube, но ако направиш по-дълъг епизод, да речем 40 минути, ще го гледат поне 20. Ако го направиш 20 минути, ще го гледат поне 10-11 минути. Винаги има една такава зависимост, но като цяло, според мен, не стига бюджета, не стига и времето, защото за да направиш дори някакъв такъв сериал с свръхестествени елементи, нон-стоп трябва да има, трябва да има такива хорър елементи, да, нали? Да. А пък когато нямаш бюджет да ги създаваш тези хорър елементи, в един момент се изчерпваш. Затова по-добре да залагаш на по-кратки епизоди, но да са по-наситени, отколкото да разтягаш, нали, дълги разговори, които хората просто ще прелистват. Ще скипват, да. Да, ще скипват. Да. Да, това ми беше интересно логиката, защото аз викам, аз понеже гледам, че правят такия веб сериали, викам, сигурно го правят така, защото някога V-Box ги правиха така. Е, във V-Box бяха 10 минути, като 8 минути отваряха вафла. Да, рекламна. Да. Сигурно беше на Криско. Ема, той имаше вафли. Така беше. Ма бяха добри. Бяха хубави вафли, да. И в крайна сметка ти пак си го базирал на алгоритъма. Не искаш да го счупиш. Ами, аз съм се пробвал да ги правя колкото мога по-дълги. Ето, примерно, виж, първите са по 14-13 минути. Да. После втори сезон мина към 20-25. Ето, даже, това е добре. Е, този епизод беше 40 минути и ние го разделихме на две части. Който е 24 и 25. И 21, да, той беше към час. Ай, 21, да. Но реално, ако ги правиш по 45 минути, все едно правиш 4 или 5 мини-филма. Защото, да речем, в Netflix един епизод е 1 час, а един филм в кината е 2 часа. Да. Само два епизода са ти един филм, а ние ги снимаме в рамките на 3 дена. Ето, това е диво. Да. Ето, затова исках да те питам, като дойде. Копър, ти знаеш с какво се зафанал? Това са добре, нощи, почваме 8 сутринта. Това сега YouTube ли? Това е YouTube. Това е YouTube ли? Как ще го приемеш? Кървава луна? YouTube ли? Ами, според мен Кървава луна имаше така характер да излезе извън рамките на платформата. Точно. Обаче нито една медия, нали, няма желание да излезе от нормата, която си е поставила, защото сега, ако си забелязал, това, което се стремат, е горе-долу да хванат, нали, хора над 30, които, нали, гледат телевизия в момента, защото, както ти каза, статистиката е, че младите са в Netflix, в YouTube, по-възрастните гледат телевизия и всичките сериали са или на някаква лекарска тематика, или са някакви полицаи, семейни драми, полицаи, да, или полицаи, пожарникари, така нататък, и изобщо не се дава път на младите. Нали, примерно, едно време имаше Революция Z, което мисля, че им беше едно от най-успешните попадения, но въпреки това няма нито една така по-младежка продукция. А пък хората са наистина зажаднели за такъв тип. Виж, това не съм замислил, наистина. Материал. Трябва камера, Ники Илиев. Кам, Ники, аре, стъкнете се малко, предложете нещо. Младежко в телевизията. Ники е много кадърен, бе. Много кадърен, Башар Рахал, страхотен екип с те двамата. Като бяха тук да говорят за филма за връщане, две, защото да, те сега са направили втори, и ни разказаха много интересни неща. Но това, брат, и дори когато говорих с тях, си спомнях и си знаех, брат, че ти си направил на това нещо милиони в YouTube. И си викам, уния учета правят бюджети с милиони и ни казват за ти, колко ти е бюджета на серия. Разпредели си ги на серии. Ами и тук, как ти казах, цялото е снимано с 10 лева. На втория сезон, на втория, кажа, че там си имал някакъв бюджет. Втория излезна. Защото хората, които гледат, брат, трябва да знаят какво даваш ти от себе си. Абе, цялото излезна към 10 000 лева. Целият сезон? Целият сезон, да. 10 000 лева ми е една песен, брат. Искаш ли? Трябва поговорим. Аз съм много добър. Аз дам 10 бона за 3 минути, бе. Аз съм много добър в преговорите, казват ми... Ти му имаш телефон, ли? Казват ми такова... Трябва поговорим. Имаше едни хора, които работят с Аня. Да. И ми казаха, че ние двамата се нареждаме заедно, ръка до ръка. Да сваляте цените, ли? Да, те смятай, копе. Ти си като Саня, сваляш цените. Не. И Саня си е бизнес, брат, и ти си бизнес обаче. Никога нямаше повярвам, че това може да се направи сезон за 10 000. Никога, брат. Толкова излезе. Ми, респект.
аз искам да съм ти спонсор на следващия сезон, аз ще ти дам 10 000. Приемам. Аз ще ти дам 10 000, не искам и реклама, брат. Само съм окей, okay, съм. Аз 10 бона, брат, ми е песен на мене. 3 минути. 3 минути. Ти ме уби. Браво. Копале, браво. Добре, бе, тебе като ти да ти ги демонетизират някои от нещата, ти връщаш ли някаква монетизация от това? Той, еми не, когато минутки... е демонетизирано видеото, си остава така. Не, когато са ти монетизирани, връщат ли ти добри пари тия неща? Ами не, примерно един епизод, колкото и хиляди гледания да има, ти изкарва най-ново 200-300 долара. Е, това е, брат. Е, да. Това е. В смисъл, инвестицията е, че го... Като цяло, нали, това, което го правим с сериалите и всичките хора, нали, които участват и не очаква да им бъде платено и така нататък, е, че го правим чисто от желание да създадем нещо, което го няма. Ето, това искам да го знаят хората. Да, а не защото, нали, искаме да промотираме някоя вафла и да изкараме 5 лева, нали, и после да продължиме напред живота си, защото сега дори и 2000 лева да ни дадат да рекламираме нещо, виж колко хора сме на този тъмнел. 30 да. Човека. Да, тия 2000 лева, като ги разделиш на 30, по колко взима всеки. Да. Да, и като цяло спонсорствата от сериала се разбрахме директно да ги реинвестираме обратно. Точно, нали, така. Което и стана, нали. Подобрихме осветлението, звука, нали, и така нататък. И всички бяха много доволни, защото все пак участват в нещо, което за YouTube си е стойностно. Брат, огромно. Огромно. Казвам ти честно. Респект. Огромно. Това е, и примерно, това е YouTube на друго ниво, брат. И примерно снимачния ден винаги ни е над 12 часа, което е незаконно. Да, но, трябва почивки. Например, почваме 8 часа сутринта и приключваме 4:30 сутринта. Всички живеехме в един квартал, даже не знам, така се случи, живеехме блок до блок. Да. И аз сутринта ставам, излизам с колата, звъна на всички, пристигат, наблъскваме се 5-6 човека, да, и ги карам, нали, на където трябва, вечерта се прибираме, слизат и така се едно сме си, е, не си 24 Саня. Часа. Саня нямаше да го направи това. Никога, брат. В смисъл да долу да вземеш колата. Не, да, ти ще вземеш. Предполагам, не знам, седиме, аз... Седиме, не, така, беше си много интересно. Примерно, нали, така, всички в колата сутринта, някой дърпа сценарий, нали, репетират се реплики, да. Беше си просто цялостното яко, такова, яко. Нарича си в продукция някаква. Да. Яко, добре, да, ти като кажа при малко върху колата си, аз ти казах, че тебе се тъвлечат тия свърхестествени работи. Сега си започна една нова поредица, в която разказваш старшни истории и ги изигравате. Mm-hmm, да. В момента колко серии има, дори ще се объркам? Е, нас сме пуснали една. Само. Да, сега трябва другата седмица да снема втора. Защото... Какво правим с това? Разказвай ми. Ами, по принцип сега готвиме втори сезон на прок. Това си ти. Аз съм това. Това е без фотошоп, искам, без фейсап, искам, така. Искам да изкараме снимка и да я оставим там, брат. Да, и да, ама да се чувстваме като в училището. Да. Тя я свали веднага като миналата година. Еми да, кажи и да ни я върне. Да, ще кажи, няма, пазиш една снимка, много, да, добра. Трябва ли тук за Da Studios да я метнем да стои там? Ще ни разпишеш. Ще разпечата. Ето го това. Да. Кажи ми каква е концепцията тук, са, брат. Ами, не, само, принцип... не само на видеото. Как ти хрумва, това не ще кажеш, това ще ми изкара YouTube на друго ниво. Или кажеш, това ще ми задържи хората. Или каква е тази постъпка спрямо аудиторията, която така? По принцип, нали, след Кървава луна почнахме Проклятието пак октомври месец, което вече на малко по-различна тематика. Нали, занимаваме се с серийни убийци, да. Нали, пак има свръхестествени елементи, нали, но главното е, че има, нали, по един сериен убиец от миналото, който се завръща, mm-hmm. нали, на епизод, пак са 4 парчета. И сега подготвяме втори сезон, нали, разписвам сценария, търсим някаква подкрепа, нали, да го финансираме, за да стане и то малко по-добре от първото, за да има някакво надграждане, да има някаква разлика. Да, да. Но през това време мене все още си ме влекат страшните неща и искам по някакъв начин да си ги снимам, нали, отново обичайно, да. Не да трябва да чакам примерно до май месец да се стопли и да почнем снимки на Проклятието. А, да, да. Разбрахте. И? И просто... реших да си върна една идея, с която започна Кървава луна, да си снимам страшни истории и да си ги разказвам. Да, това си направил, да. Хелоуин, но пак... Да, връщам си това, което ми се снимаше още едно време. Да. Намерих няколко страшни истории, даже съм разписал 4. Пак аз 4, явно това ми е любимото число. Да, очевидно. Да. Да. Разписал съм си 4 страшни истории на различни тематики и реших да заснема първо тази Гората на мъртвите, то с такова гръмко заглавие. Беше съвсем различно, но викам, това по-страшно звучи, да. И това ще го пиша. Добре, бе, гледай какво нещо ти ми кажеш, брат, аз гледах американските неща, гледах в YouTube, почи комедийни работи. Тук, брат, трета продукция правиш, която е бати и страшилищата. Ами, психични проблеми явно. А, явно. Некви, сериозно. Не, да. Но пък, да, казваш, че комедията те е вдъхновила.
Да. А всъщност, гледай какво се случва. А почваме влече хорора. Да, гледай, влечете хорора. Но... Според мен, като картинката влече хорора. Да, но в Проклятието, примерно, да, интегрирахме, нали, такива комедийни елементи с хорор и мисля, че това му беше нещо, което го раздели от Кървава луна, защото точно като го почвахме, аз си викам, мале еса, нали, всички ще пишат, върнете Кървава луна, това е много тъпо. Е, и това така мислиш нататък. Ли го наистина, да. Да, наистина, бях се изправил пред, нали, точно тази дилема, даже предупредих всички, дето участват, нали, казвам сега, нали, не искам да се разочаровате, защото пак го снимахме седмица за седмица, нали, не е наведнъж всичко. И, нали, казвам, като пусна сега епизода, нали, не искам да се разочаровате, ако хората в коментарите почнат, нали, да ви нападат, че се опитвате да замените, нали, предишната продукция. Да. Обаче се случи обрат, нали, от, така неочакван, защото самия каст също е много свеж, много готин. Имаме една много яка мацка Мексън, която е страшна комедиантка. И просто запълнихме, нали, моментите, които не са толкова хорър, с комедийни елементи. Да. И хората много-много се влюбиха точно в тази част, защото по този начин развихме и самите герои, което липсваше в, примерно, в Кървава луна. Mm. Всичко беше много едностранно, тип, че винаги е някаква драма, винаги е някаква тага, всички са депресирани, никой с никой не си говори. Докато Проклятието развиваше, нали, отношения между брат и сестра, между най-добри приятелки, нали, забавни моменти, да, драми в училище и изведнъж те удря с някаква сцена, как някой го наръгват с нож и умира. Защо бе, човече? Но теб те влече. Да. Ето, примерно, тук даже ти говореше за Стела, а сега ще видиш Сандев, ще го покажем долу, да, той играеше един от серийните убийци. Как му е името на Сандев, бе? Първо. Илян. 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 Да. Кажи, вим Илян, така кажи. Да, Илян, и го блъскаме с кола. Браво. Е, сега ще видиш малко по-напред е сцена. Не му викай да игра. Чакай, чакай. Е, сега ще го видиш Сандев. Ето го. Малко по-напред, още ако мога да дадеш, има точно такава забавна сцена, в която... Та, носа ли беше разбит? Да. Е, е тука. Уча, нали, Меги, в сериал се казва, да, Маги. Да. Да, как да шофира, защото тя казва, че аз ако замина или ако умра, няма кой да кара. Това е проблем. Да. И се разиграва цялото нещо. Момичетата слизат отдолу да се разправят с серийни убийства, защото те си мислят, че някой ги базика, нали, да, ги подиграва в, от училище, защото това се беше случило в предишния епизод. То се оказва истински убиец. Фак. И той тъкмо ги напада и тя дава газ и го блъска с колата. Истински убиец, който е Илян. Да. И го блъска с колата. И точно, нали, съчетахме някакъв супер страшен момент, в който, нали, няма изход за другите герои, с... който тя дава газ просто и го, да, блъска. Аз викам, какво правиш? И тя вика, е, давам газ. И аз викам, а не в човека. А какво блъснахте реално? Него. Какво сложихте да блъснете? Не, на заснемането. Какво сложихте? Него. Буквално го блъснахме него. Сега ще видиш. Служили сте му... Не бе, него го блъснахме. Ето, дай назад. Блъснахте? Наистина го блъснахте? Да, сколата... ето виж. Той ще чучу и вие го блъснахте. Да. А, вие сте... А, добре, ти си го изиграл добре. А, видях го. Видях това е за снимането. Да, да, видях карахме как си го направ. По-бавно, да, набиваш рязко, да, спирачки, после забързваш, да, слагаш звуков ефект и го блъскаш. Оп. Да, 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 видях как е станало. После има и мен ме блъскат на едно място. Ей, това е лесно, ако е така, викни, мога ме блъснат. добре, бе, ти като кажеш за Кървава луна и сега за Проклятието, Кървава луна спря ли си го край, няма да има трети. Ами. Или? Не знам, на този етап искам да продължа по-скоро Проклятието, защото за мен е Кървава луна си изигра ролята. В смисъл, разказах историята, която исках да разкажа и всичко след това вече ще е много по-изсмукано, нали? Да. Просто за да се създаде трети сезон. И съм видял много сериали, примерно деца професионални продукции, като Riverdale и така нататък, които продължават вече 6-7 сезона и са си загубили първоначалната идея. Да, не става. И хората от това, че са го харесвали, се обръщат към това да го мразат. И според мен е по-добре нещо да се приключи на време, докато, така е, нали, си докато е изживял, да, момента и да се започне някакъв друг проект, отколкото да седиш и да, да се дуиш кърпата, едно и също, да, само и само, защото си видял някакъв успех с него. Значи все пак си, да, окей, реализмо, викаше моя приятел един кубиенц. Реализмо! Еми, брате, ме ми е интересно това мазал нещо, това ми е интересно... Как ще продължи като YouTube? Сега, има ли други хора, които започват да го правят това, защото ти си го направил? Гледайки на него като YouTube, не като сериали, гледайки на него като YouTube, като това да е варианта, искам да правя YouTube. Какво ще правя в YouTube сериали? Това никога, братан, не беше, не беше момента, на картата това. В момента мисля, че още не се е навъдил някакъв такъв психопат. Само, да, си седа. Има, дочувал съм, нали, много хора, които, нали, решават, че ще правят продукции, да си ги пускат в YouTube
И нали, много театрални школи са се инспирирали да правят продукции. Това име в Щатите го правят. Да, но да. Така някой изявено да претендира, че ще прави сериали. Да направим милион примерно на една серия. да ги видя. Да. Ако се намериш, ще съм много щастлив, ще се партнираме.